Здравейте, хора! Това съм аз след 2 години. Да, обаче много ме е срам от вас вече да правя вече клипове и сега качих 2 клипове. Вече съм на 8, там съм била на 6. Добре, и съм писала там. Аз съм на 6 години, кака ми е по-голяма, бла, всякакви такива простоти. И просто вече ме е срам да говоря. Да, обаче вижте колко високо се старам. Преди си бях толкова, а сега съм човек толкова човек. Викам да направя един клип. Точно да направя един клип. За да ме видите колко съм праснала и да. И колко съм високо станала и 2 години. 2 години не съм правила. И сега почна да го правя. И ако искате да правя още такива клипчета, пишете ми. Може и да я качвам, може и да качвам, защото почна да ходя на училище 2 клас съм вече. Ако искате. И сега ще ви изкарам една снимка, но моля ви се не се изплашете. Не се плашете. Сега изчакайте.